Господине, бихте ли се представили? Казвам се Любчо Веселинов Иларионов. От град Плевен. Имаше проблеми с косата. Еми, косата опада около 80%. 80% беше опадала? Да. Дойде тук при мен за билки. Еми, два вида билки. Пих и ни за щитовидната шлеза, другите така, бяха за черния дроб. Да, за черния дроб и с сини са замазани на, да, на косата. Главата и на, да, косата. И резултата? Той се вижда? Някъде след 3-4 месеца. Да. Почна да покарва като мъх. Да. И в момента е за това и положение. Тя се вижда в момента. Благодаря ти много.